Семейството й се спотайваше над нея. Кой да знае, че камите могат да го ранят? Говори с мен, Дакота. Без публика, въпреки че вратата на кабинета беше затворена, Дакота знаеше, че някой някъде слуша. Тя направи няколко дълбоки вдишвания и забави ускорения си пулс. Уолт я е намерил и е знаел. Той знае. Уолт знае за бременността. Какво каза намери, за да ме предаде? Сигурен съм, че не го е направила доброволно. Уолт застана зад нея. Тя се премести до прозореца от пода до тавана и погледна навън. Мария отказа да ми каже каквото и да било, тогава как. Помолих Моника да говори с Мери. В това имаше малко повече смисъл, но все пак Мери нямаше да е доброволец без нужда. Когато Моника разбра, че си... ше-ше-ше тя, разтвори ръце и се обърна. Никой не знае и аз не искам. Още не. Ами аз да кота. Щеше ли да ми кажеш? Боли. Ли те в гласа? Разбира се. Когато бях готов тя, да се дръпна от прозореца, седна в претъпкания стол на майка си и изрита обувките си. Не бях готов. Не, че има значение сега. Уолт прекоси стаята и седна на ръба на масичката за кафе, близо до нея. Как се чувстваш? Ходи ли на лекар? Той, говореше тихо. Да видим. Извън това, че сърцето ми беше стъпкано от човек, с когото мислех, че имам връзка – и да открия, че имам временно медицинско състояние, което ще остане с мен в продължение на 18 години. Добре съм си. И да, разбира се, че съм ходила на лекар. Имаме връзка, да кота той. Премести ръката си да почива на коляното й и тя се отдръпна. Бях идиот. Трябваше да ти кажа какво чувствам. Преди или след като разбра, че съм. Думите и се изпариха. Преди. Не чули съобщенията ми? Не, да му каже, че гласът му я е разплакал, му е дало твърде много власт. Тогава не исках да те слушам повече, отколкото сега. Дай ми шанс да ти се реванширам. Не знам дали ще мога. Не говори така. Защо? Това е истината. Имам много неща за вършене и само 6 месеца и половина, за да го направя. Жонглирането с гадже не е в списъка ми с задачи. Той имаше нещо да каже. Тя го видя в начина, по който се сдържаше. Няма да те оставя да направиш това сам, не виждам как имаш избор по въпроса Уолт. Последното нещо, от което се нуждая, е да се чудя дали си до мен за бебето си или за мен. Уолт стисна двете и ръце в своите. Погледни ме, Дакота, тя намери топлата дълбочина на очите му и искаше да потъне в тях. Ако загубите бебето утре, аз все още ще съм тук на следващия ден. Ако нямаше бебе, още щях да съм тук и да те убеждавам да се върнеш при мен, не съм аз този, който си тръгна. Уолт целуваше пръстите й, държеше ръцете й близо до устните си. Ще трябва да работя по-усилено, за да те върна. Тя поклати глава. Док. Ше, ше, ше. Няма да те предам. Можеш да се опиташ да се убедиш, че това е лоша идея, но ще го направиш соло той. Застана между двамата. Това. Това ще проработи. Уолт. Как може да е толкова грижовен сега? Къде беше мъжът, който не обръщаше внимание на обажданията й? Той се наведе напред, сложи пръст върху устните й. Знам, че не си готов да кажеш на никого. Горе-долу. Той. Спря, погледна стомаха й. Все още не. Палецът му проследи челюстта й, гласът му умекна. Как се чувстваш? Физически? Това попита докторът. Тази сутрин се разболях за първи път. Следи си кръвното с един от тези монитори. Главоболието ми напомня да легна, кръвотечение от носа. Не и след Калифорния, той се усмихна и пусна ръка в скутай. Докторът каза ли ти да взимаш лекарства? Тя поклати глава. Не, връщам се другата седмица. Той каза, че високото кръвно налягане може да спре почти толкова бързо, колкото е започнало. Вярно ли е? Тя изглеждаше доволна, че попита. Второто три ще ни каже какво да очакваме. Аз ще ми каже ние е Дакота. Казах ти. Никъде няма да ходя. Колкото по-скоро се примириш с това, толкова по-добре, искаше да му повярва. Но поговорката ме заблуди веднъж. Засрами се. Излъжи ме два пъти. Засрами се. Продължи да се върти в главата й. Ще трябва да ме извините за скептицизма. Имате всички основания да се съмнявате в мен. Но извън последния месец съм доста съвестен човек той. Вдигна единия край на устата си. Дали наистина щеше да му даде шанс? Наистина ли искам да го направя сам? Тя срещна погледа му, вдигна брадичката си. Докажи го, той се усмихна, стисна ръцете й. Планирам го, извадил е карта от задния си джоб. Отседнал съм в Морисън в савана, тя извади картичката. Не знаех, че има савана в Южна Каролина. Грузия не носи това име, той се опита да я накара да се усмихне, но тя не го направи. Обади се по всяко време. Кимването беше единственият ангажимент, който тя му предложи. Няма да ви притискам днес, но съм много загрижен, че никой в тази къща не знае за вашето състояние, каза той. Не мисля, че трябва да се тревожиш за това дълго. Сутрешното гадене не е нещо, което мога да скрия. Мога да бъда тук, когато ми кажеш, може би, не знам тя. Се нуждаеше от малко време сама, време да осмисли промените, които се бяха случили с присъствието на Олд. Трябва да помисля, Уолт се изправи и я взе със себе си. Както Дакота очакваше, семейството и стоеше пред вратата, с очакващите ги лица, нетърпеливи за всякаква информация. Ще видя Уолт да излиза. Уолт се опита да се усмихне. Беше удоволствие да се запознаем. Майката на Дакота въздъхна. Керал Ан погледна с отворена уста. Баща и присви очи. Когато стигнаха до входната врата, Уолт се обърна и целуна слепочието й. Ще се видим утре, каза той, преди да си тръгне. Тя го наблюдаваше от отворената врата, докато той не излезе от флашката. Някой зад нея прочисти гърлото си и тя се обърна. Сега Елейн беше стиснала здраво ръце на гърдите си, а Керал Ан не искаше да я погледне. Кърлежът в лявото око на баща и беше единственото нещо, което се движеше върху него. Ти си бременна. Не си ли? Майка. И на практика изплюва проса. Тя беше възрастна по дяволите и все пак срам се разпростря върху нея в тъмна вълна. И поклати глава, отпусна ръце. Знаех си. Казах ти, Денис. Знаех си, че си тук за нещо повече от разбито сърце. Дакота, как можа. Както го планирах, мамо. О, Дакота. Нищо чудно, че си толкова тъжна поне. Карол Ан разбра. Не е ли достатъчно, че пишеш тези мръсотии? Сега ще бъдеш. Ще бъде. Дакота, се чудеше кога майка и ще излезе и ще играе. Беше прекалено тиха и спокойна от дни. Той ли е бащата? Баща. И ме попита. Разбира се, какво ще кажем на приятелите си? Мамо, Керъл, Ан се развика. Не става въпрос за теб и приятелите ти. Не съм ти мамо. Каква е разликата? Не си женен. Дакота бутна краката си напред и мина покрай родителите си в кухнята. Не е нужно да си женен, за да имаш бебе. Майка я следваше. Бързите стъпки бяха свидетелство за гнева й. Не ми дръж такъв тон. Знаех си, че това ще се случи. Колкото повече време прекарваше без да се жениш, толкова повече знаех, че един ден ще се появиш тук бременна. Керал Ан се обърна. Ще се обадя на Кевин и ще му кажа да нахрани момчетата, дакота и махна с ръка. Не, прибирай се, Керал Ан. Оценявам подкрепата ти. Но мога да се грижа за себе си. Наистина ли е лекар? Да, татко. Работи в спешната медицина. Тогава той трябваше да свърши по-добра работа, за да те защити. Аз съм половината от вината. Трябват двама. Не мога да се занимавам с това точно сега, Лейн. Тръгна към стълбите. Не след дълго чули вратата на голямата спалня да се затръшва. Е, това беше забавно, дакота. Постави ръце от двете страни на мивката, погледна през прозореца. Къде е отседнал този ваш лекар? Баща. И ме попита. Морисън. Защо? Денис взе ключовете от колата си от куката до вратата на гаража. Татко. Той се обърна срещу нея. Точно така. Аз съм баща ти. Сега стой мирно и ме остави да си свърша работата. Движеше се пред баща си. Ние сме възрастни. Той целу на горната част на главата й. Усмихна се. Затова оставям пушката в къщи. Глава 18 някъде между резиденцията на Лоренс и хотела Уолт намери усмивката си. Не ме е изритала. Не беше сигурен дали колебанието и да му каже да се разкара с набор от инструкции, проправещи пътя, беше заради хормони или страх. Но тя не му каза да духне. Сега всичко, което трябваше да направи, беше да й помогне да намери усмивката си и да й напомни колко добре бяха заедно. Докажи го, ако това не беше тя. Ще го докаже. Операцията доказва, че щеше да започне. Нямаше никаква идея как щеше да го докаже, но щеше да го измисли или да се обади на всяка жена, която познаваше, за да разбере какво трябва да направи, за да го докаже. Бренда може да помогне. И Моника. Дори тормозеше Мери, въпреки че не беше в отбора на Олт. И все пак щеше да направи това, което трябваше. Той дръпна колата под найем на камериера и им подаде ключовете. Добър вечер, доктор Еди. Той се поколеба, погледна 20 годишното нещо, което щеше да откара колата му. Откъде знаеш името ми? Детето се усмихна. Моята работа е да знам кой си, доктор Еди. Детето намигна, скочи в колата и потегли. Смаян, Уолт влезе в лаето, тръгна към асансьорите и се отклони към рецепцията. Добър вечер, доктор Еди. Какво мога да направя за вас? Жената на бюрото трябва да е била около 50-те и Уолт беше сигурен, че още не е говорил с нея. Той погледна табелката с името. Алис. Да, докторе. Той се замисли да я попита откъде знае кой е и поклати глава. Това е първото ми пътуване до Южна Каролина, така ли е? Усмивката. И беше огромна. Харесва ли ви нашата част от страната? Не съм виждал много от тях, всъщност. Надявах се да ми помогнете. Алис сложи ръка на гърдите си и въздъхна. За това съм тук. Кажи ми какво имаш предвид. Ще бъда тук за известно време. Има едно момиче. Това е сладко. Той се засмя. Жените просто ядат тези неща. Трябва да знам къде са най-добрите ресторанти, най-добрите места за прекарване на деня. Изчезвайте. Говорим за романтика. Повече, отколкото си мислиш. Именно, попаднали сте на правилната жена. Ще направя пълен списък на правата. И може би, по-важното е грешните неща, които трябва да избягваш в нашия град, за да охажваш момичето си. Искаш ли предложение за довечера? Той поклати глава. Добре съм за тази вечер, това ще бъде готово за сутринта тя. Вече беше кликнала на компютъра си. Алис? Да, докторе. Откъде знаеш името ми? Южняшка усмивка срещна устните й. Моята работа е да знам кой си, доктор Еди. Следващата спирка беше рецепцията. Добър вечер, доктор Еди. Той направи пауза, отърси се от странния момент в зоната на здрача и продължи по работа. Ще бъда тук за известно време. Ако има резервация за моята стая, моля, уведомете ме, за да мога да се преместя. Знам, че семейство Морисън ми разрешиха да остана, но не мисля, че е редно да пречукам някого. Много мило от ваша страна, докторе. Ще си запиша. Имаме повече от един мезонет така че не би трябвало да има проблем, но ако има, ще бъда сигурен и ще ви кажа «Благодаря», каза той. И още нещо. Мога ли да се уверя, че Дакота Лоренс или някой от семейството и ще се качи в стаята ми без забавене? Ден или нощ? Абсолютно. Операцията доказва, че вече е в ход. Уолт се качи в асансьора до последния етаж, по-уверен, отколкото когато си тръгна. Той излезе и пъхна ключа във вратата си той спря студено. Ще ставам баща. Смях. Чул някой да се смее и се зачудил за нано секунда дали слуша собствените си мисли. Не е посрещането, което очаквах. Трент. Уолт. Влезе в апартамента и затвори вратата. Стисна ръката на приятеля си и пое мъжката прегръдка, която последва. Ще ставам баща. Трент продължи да се смее. И аз така чух. Един малък човек щеше да му се възхищава. Да разчита на него да бъде там ден, нощ, училище, първи срещи. Стаята се завъртя. Задникът му се удари в стола, преди да се плъзне в него. Ще ставам баща, смях изпълни ушите му. Нямате представа колко много ми се иска мобилният ми телефон да е включен и да записва това. Да, Уолт, ще ставаш баща. Уолт видя приятеля си, но всъщност не го видя. Това е огромно, както си отиват моментите в живота. Да, Огромен. Олд се отърси от момента на лудостта си и се усмихна. Не, че не се радвам, че си тук, но защо си тук? Жена ми каза, че може да имаш нужда от приятел. Може никога да не спре да се усмихва. Моника е невероятен човек. Ти си едно щастливо копеле, Трент. Дяволски си прав, Трент. Отиде до кухнята и отвори хладилника. Каква е твоята отрова, татко? Уиски, каза той със смях. Разбирам, че разговорът ви с Дакота е минал добре. Уолт потърка лицето си с ръце. Колко ти каза Моника? Трент се засмя. Ние сме женени. Съмнявам се, че е пропуснала детайлите. Ако беше говорила с Дакота, нямаше да мога да кажа това. Но случаят не е такъв. Дакота не ме изрита. Постигнахме споразумение. Това е начало. Не мисля, че родителите ми ме харесват. Трент спря, докато отваряше малки бутилки с алкохол. Ти оплоди дъщеря им. Вероятно те слага в лайняния им списък. Те не знаят, че е бременна. Тренд наляпи тиета и ги занесе на дивана. Всичко, което трябва да направят, е, че тя напусна Ел Ей заради теб. Няма да ви поставят на първо място в списъка си. Уолт прие питието и остави течността да стигне до гърлото му. Ще трябва да променя това. Да променя какво. Родителите ми не ме харесват. Ще ме харесат много по-малко. Когато разберат, че е бременна. Коя майка иска бебето и да е бременно и неумъжено? Той, дори не беше баща, все още и Уолт усети тежък случай на ортикария идва. Те седяха в мълчание за малко време, след което Трент попита: Мога ли да те попитам нещо лично? Изглежда, че преминахме през това. Трент отпи от питието си. Обичаш ли я? Уолт поедах. Как по дяволите разбираш, че си влюбен? О, по дяволите! Помня това. Не знаеш. Мислиш за нея през цялото време. Чудиш се какво прави. Нещо в теб умира малко, когато знаеш, че тя няма да отговори на обаждането ти. Мисля, че най-големият решаващ фактор е просто да знаеш, че да продължиш без нея е толкова тъмно, че не можеш да виждаш ясно. По дяволите, Трент току-що описа последната седмица от живота си. Вътре съм. Трент пъхна пръст под чашата на Уолт и му помогна да я наклони към устните си. Пий приятел. И добре дошъл в клуба. Уолт допи питието си само за да може Трент да го напълни отново. Звънецът на вратата извъня и Трент се засмя. Господин Лоренс Уолт. Подскочи, усети сърцето си в гърдите си. Погледът на мъжа казваше всичко. Влез, Тренд хвърли съчувствен поглед над главата на господин Лоренс. Уолт ги представи и видя приятелско ръкостискане. Мисля, че ще ви дам малко единение, каза Трент. Можете да ме намерите долу в салона, когато сте готови. Уолт благодари и се обърна към бащата на Дакота, когато останаха сами. Мога ли да ви предложа питие? Няма да остана дълго, господин. Лоренс влезе по-дълбоко в стаята. Огледа се. Със сигурност изглежда, че имате средствата да се грижите за дъщеря ми. Така е. И все пак не го направи. Уолт отвори уста само за да накара бащата на Дакота да го спре с поглед. Аз съм само баща на дъщери Уолт, когато бяха тинейджери и за първи път започнаха да се срещат, аз всях страх от Бога в момчетата, които ги прибираха. И Лейн, и аз винаги се тревожехме. Когато пораснах и дъщерите ми се превърнаха в жени, тревогата, че някой от тях ще се прибере неумъжена и бременна, не ми мина през ума. До довечера Олт изучаваше обувките си. Ще се погрижа за дъщеря ти. Вие сте на път да процъфтявате там. Знам, че си разстроен. Бях разстроен преди да се кача в колата си. Ядосан съм и съм тук, за да чуя какво планираш да правиш. Отглеждането на деца е работа на пълен работен ден за двама родители. Две. Знам това. Никъде няма да ходя, господин Лоренс. Ще бъда тук за дъщеря ти и нашето дете. Не съм сигурен какво друго искаш да кажа. Господин Лоренс се приближи и снижи гласа си. Какво мислиш, че искам да чуя? Какво ще кажете на мъжа, който не е ваш зет, когато научите, че детето ви е бременно. Въпреки, че бащата на Дакота беше с няколко сантиметра по-нисък от него, Уолт беше щастлив, че мъжът не беше на 20 години. Бракът не ме плаши, но разводът го прави. Няма да причиня това на дъщеря ти или на нашето дете. Така че, когато решим, че е време за тази стъпка, вие ще бъдете един от първите, които ще знаят. Господин Лоранс се клатеше по петите и пъхаше ръце в джобовете си. Мисля да изпия това питие сега. Не сега, мамо, сутрешното. Гадене и майка й. Дакота стенеше, докато седеше на ръба на ваната с глава в ръце. Какво си мислех, докато тичах към вкъщи? Три секунди състрадание изпълниха лицето на майка и, преди да пресече мивката и да залее със студена вода една кърпа. Познай с кого говорих по телефона. Не можех да ти кажа и точно сега не ми пука. Гъжопин Кертън, майката на Луиза. Да, Луис. Защо сметна за необходимо да кажеш на приятелите си за неблагоразумието си, преди да ни кажеш? Моето неблагоразумие. Тя остави думите на майка си. За момента и се съсредоточи върху въпроса. Освен Уолт и Мери, вие сте единствените, които знаят. Илейн изтиска вода от кърпата и я сложи на челото на Дакота. Хладното облегчение помогна да се откъсне от мърморещия стомах. Тери Пинкертън знае много. И ако познавам устата й, половината град ще разбере до обяд. Дакота погледна майка си с едното око, а другото остана под платното в безмълвен мрак. Луиза не знае нищо, тогава тя се досети. Дакота, това е ужасно. Тя скри другото си око, намери тихо място в мозъка си и се опита да остане там. Не съм първата бременна на 28 годишна, мамо, ти не си женен. Благодаря за подкрепата сериозен съм, Дакота. Живея в този град, пазарувам тук, ходя на църква с Тери Пинкертън и всичките й приятели. Защо ти пука, какво мислят тези жени? И започна да крачи по малкия отпечатък на банята. Трудно е да държиш главата си високо, когато хората говорят зад гърба ти. Движението в стомаха й се отпусна и изгони Дакота от банята. Тя намери леглото си и дръпна завивките върху кръстосаните си крака. За пореден път тя се самозалъгва, карайки се да вярва, че майка и ще бъде по-малко осъдителна за ситуацията, просто защото не е дете. Колко недълновидно от нейна страна, остави го! Не мога знаеш, че тук не става така. Какво ще кажа на приятелите си, когато започнат да се обаждат? Кажи им, че съм курва просто, си върви. Да кота, кажи им каквото искаш да кота. Срещна очите на майка си. И докато им казвате каквото искате да чуят не забравяйте да държите брадичката си високо. Само се увери, че е брадичка, а не нос, мамо. Всяка жена в твоя приятелски басейн е правила секс и аз искрено се съмнявам, че те са ударили съпружеското си легло девствена. С притиснати устни, Илен стреля с кинжали с очите си. Не мислех, че си девствена, но можеше да си по-внимателен. Стаята се изстреля с 10 градуса нагоре. Или може би беше тя. Дакота хвърли завивките мисля, че те надцених. Не очаквах да се зарадваш на това, но не те видях да ме наказваш все едно съм на 16. Какво очакваше? Мислиш ли, че баща ти и аз ще се радваме да те намерим като самотен родител и борещ се? Не се боря, крещеше Дакота. Ти избяга в къщи, моя грешка. Мислих, че мога да се обърна към родителите си, за да им предложа емоционална подкрепа. Трябва да намаля нивото си на стрес, да имам хора около себе си. Тя бутна от леглото, върна се в банята и промърмори. Трябваше просто да найма медицинска сестра. Илейн примигна няколко пъти и я последва. «Медицинска сестра? За какво говориш?» «Бременността не изисква професионални грижи ден и нощ. Кръвното ми налягане е твърде високо. Много хора имат високо кръвно налягане. Не става въпрос за мен. А за това, че съм бременна, Илейн поклати глава. Не разбирам. Когато Уолт дойде днес, ще го накарам да ти разкаже всичко. Сега трябва да изпразня вече празния си стомах тя. Бутна майка си от банята с показалец и затвори вратата. Глава 19. Пътят на Уолт към изкуплението започва с едночасова дискусия с родителите на Дакота за нейното здраве. Той се появи точно след 10, за да чуе, че Дакота все още не е готова да го види, но били обяснил медицинското и състояние на родителите й. По времето, когато той и Дакота напускат дома на Лоренс, Илейн и Денис са малко по-малко притеснени за това, как изглежда бременността на дъщеря им пред външния свят и по-загрижени за здравето на дъщеря си. Уалтия пъхна на пътническата седалка и щупи прозореца, за да напълни колата с чист въздух. Сутрешното гадене хапе, съжалявам. Мога да съм тук всяка сутрин, за да ти държа косата назад. Дакота го погледна, сякаш беше луд. Гадост! Наистина го мисля, не мисля така. Погледна към очилата си и се усмихна. Офертата остава, Ул ти подаде ключ картата, която седеше в поставката за чаши на колата. Ето, ключът от стаята ми. Защо? Защото искам да го имаш. Искам да мислиш за мен, когато имаш нужда от нещо. Ще получа ли чекмедже, за да сложа нещата си в стаята ти? Тя да се пошегува можеш да вземеш другата страна на леглото или в другата стая. Тогава ще трябва да се примиряваш с това да ти държа косата назад. Предупреждавам те, тя си играеше с ключа, но не го върна. Уолт отчита този напредък. Това има ли нещо общо с разговора ти с баща ми с нощи? Не, не директно, не директно. Той свира мене, следвайки насоките на навигацията на колата под найем. Не искам родителите ми да ме мразят, Искам да знаят, че го мисля, когато казвам, че ще бъда тук за теб и бебето ни. По-важното е, че искам да знаеш, че съм тук. Искам да вярвам в това. Мразеше, че не го прави. Какво каза баща ми с нощи? Чакай. Като се замисля, не искам да знам. Уолт се усмихна. Баща ти просто се грижи за теб, за разлика от майка ми. Господи, какво си мислех? Ще си помислиш, че съм на 13, а ти си отпаднал от училище, другиран. Уолт зави по тесния път, следвайки знаците до първата спирка по пътя си към изкуплението. Не мислиш ли, че тя просто се притеснява за теб? Майка ми се притеснява за себе си. За нейния е образ да кота. Издъхна. Знам, че я е грижа, но тя има адски много време, за да го покаже. Наистина се надявам да не съм като нея. Коли са минавали по край мръсен парцел с семейства, които са скачали от тях. Уолт спря на едно място, изключи двигателя. В някои отношения мисля, че ни е писано да бъдем малко като родителите си. Мисля, че частите, които презираме най-много, са тези, които знаем, че трябва да избягваме. Няма да манипулирам детето ни да учи медицина, а ти няма да ги наказваш за това, че пишат. Топлината, която бе свикнал да вижда в очите й, започна да се връща. Толкова ли е лесно? Просто вземаме решение да не бъдем родители по определен начин и това е. Не знам дали ще е лесно, но да, защо не? каква професия може да избере детето ни, която не бихме одобрили. Дакота примигна няколко пъти. Порно звезда. Той се засмя. Проституцията и всички неща, свързани с секс-търговията, и двамата сме съгласни да възпрем джуниор от това. Можем да добавим наемен убиец или крадец към списъка. За тези неща е лесно да се постигне съгласие. Ами ако детето не иска да бъде гол модел или монахиня. Уолт изгуби усмивката си. Никой от нас не е католик. Шансовете са, че това няма да се случи. Все още мога. Можем ли да се справим с нашия син или дъщеря, които позират голи, за да могат другите да се забавляват? За първи път в съзнателния си живот Олт се замисли за кожните списания, които беше взел в младостта си и всъщност помисли, че всички тези жени имат родители. Не знам как ще се справя с това, да кота погледна през прозореца. Аз също не знам. Ами ако не сме добри родители и прецакаме детето си, той се протегна и взе ръката й. Очите й срещнаха неговите. Ще бъдем страхотни и ще се издъним. Изродил съм няколко бебета в моята работа и нито едно от тях не идва с инструкция за употреба. Усмивката на лицето й го стопли. Страх ме е, Уолт. Слава Богу, че не съм сама в това. Ще правим грешки и дакота. Докато обичаме и се грижим за децата си, те ще бъдат невероятни, надявам се да си прав тя. Отново погледна през прозореца, втренчи се в големия оранжев балон. И така, защо сме пред тиквено поле? Хелоуин е само след две седмици. Тиквата и костюмите са важни. Той излезе от колата и се размърда, когато тя отвори вратата. Олд хвана ръката й, след като затвори вратата и не я пусна. Тиквеното поле също е било зоологическа градина, фермерски пазар и занаячийска зона за малки деца. Уолт я дръпна към първото парче джъмбо тикви и разпери широко ръце. Сега това е тиква, ще ми трябва резачка, за да го разрежа. Но помислете за всички семена. Мисълта за солена храна накара устата и да се напълни с вода. Обичам печени тиквени семки. Само сол, нищо луксозно, тя облиза устните си. Знаеш ли как да ги изпечеш? Не. А ти? Сигурен съм, че можем да го измислим, дакота. Да се премести в кръпка от по-малки тикви. Висок и слаб или нисък и дебел. Уолт потърка брадичката си. По един от всеки той. Отиде до паркинга на червени вагони и спря един до тиквите. Те обсъждаха размера и обиколката. Преместиха се в изключително големите чудовищни тикви и изтеглиха една в микса. Те преобърнаха каруцата, намериха мини тикви и кратуни, които Дакота знаеше, че майка и би искала да има като допълнение към есенния си център. Дакота намери бала слама, на която да кацне, докато Лолт стоеше на опашка пред штанда за пуканки. Малко момиченце, вероятно на около три години, вървеше зад майка си с тиква, наполовина по-голяма от нея, в ръцете си. Татко беше наблизо, снимаше. Мъничка главо с закръглени бузи седеше в гъщеризон, докато се опитваше да подреди малките тикви една върху друга. Не изглеждаше достатъчно голям, за да ходи без чужда помощ. Уолт седна до нея, предложи горещите пуканки и последва погледа й. След няколко хапки тя прекъсна мълчанието му. Мислила ли си някога да имаш деца? Не съм се занимавал с това. Мислих, че ще се случи някой ден той. Взе една шепа пуканки и попита: Ами ти, когато бях по-млада, се притеснявах, че ще имам бебе. Бих наблегнал на това да не вземам хапчето в рамките на един час от предишния ден. Бих се притеснявал да не се скъса презерватив. Някъде след 25 просто не мислех за това. Колкото повече майка ми ме питаше кога ще се установя, ще се омъжа и ще имам деца, толкова по-малко привлекателна ставаше идеята. И все пак пишете за щастливия край, като за работа през деня, малкото дете с пълни бузи се издърпа върху тиква, само за да падне обратно на подплатения си задник. Той стисна устни и опита отново. Крайното противоречие. Вярвам в щастливия край. Но знам, че е много по-трудно да се намери, отколкото как го измислям в книга Дакота. Вдигна поглед и видя Уолт да гледа малкото момче с усмивка. Сянка премина над лицето му. Да намериш правилния човек, с когото да прекараш цяла вечност, не би трябвало да е лесно. Когато нещата идват лесно, връзката завършва като временна, както с теб и Вивиан. Не спря да гледа детето, когато посегна към ръката й. Знаех, че Вив ще умре. Обичах я, но не по начина, по който един съпруг трябва да обича жена си. И двамата знаехме, че ако се измъкне жива, разводът е неизбежен, той ще се обърна и се усмихна. Има разлика между завинаги и не съвсем завинаги. Вив беше последният. Когато се омъжа отново, ще е завинаги. Уолт пусна ръката й достатъчно дълго, за да постави своята отстрани на лицето й. Тя се наведе и прие устните му върху нейните. Разбитото й сърце започна да се слива, когато нежната му целувка й напомни колко пълна се чувстваше в ръцете му. Колко празна беше тя, когато него го нямаше. Когато Уолт се отдръпна, той прокара палец под дясното й око, за да събере влагата, която капеше от миглите й. Звукът на пляскане прекъсна краткия й миг. Когато се обърна, видя детето да стои само с широко разтворени ръце, докато мама се наведе и насърчи детето си да ходи. Бебето направи една крачка, кикоти се и се плиска по дупето си. Дакота облегна глава на рамото на Уолт и видя как се повтаря цялата рутина. «Ще си имаме бебе!» – ръката му я придърпа към себе си. «Ние сме Уау, тя. Мислеше за графиките в социалните медийни платформи, където разговаряше с читателите си, с феновете си. Тази фраза ми дойде на ум. Дакота осъзна, че свободната й ръка лежи на стомаха й. Уау! Уолт се усмихна и я дръпна на крака. Хайде, мамче, трябва да ви нахраним. Искаш ли да хапнеш? Пуканките бяха на земята, чантата се преобърна. Умирам от глад. Такъв луд цикъл. Болна цяла сутрин, гладна цял ден, Кисели краставички и сладолет. Той се пошегува. Тя се сви. Не, но имам лудо желание за захарен памук. Уолт поклати глава. Сега знам, че си бременна. Моята Дакота яде рафинирана захар. Ще гледам следващия зомби, Апокалипсис. Докато вървяха към касата, Дакота се чудеше дали нещата биха могли да потръгнат. Имаме нужда от малък съвет. Казва Уолт на готвача, който има нещастието да вдигне телефона. Всичко, което мога да ви помогна, доктор Еди. Разбира се, той се усмихна зад ръката си и се обърна към дакота, която оглеждаше апартамента. Печем тиквени семки и бихме искали да избегнем изгарянето на хотела. Ще се радвам. Не, не, трябва да измислим нещо. Само един малък урок ще бъде страхотно. Печенето означава топлина при висока температура, нали, доктор Еди. Гласът на мъжа се вдигна на една степен или три. Имам най-малко 20 минути, преди поръчките за вечеря да започнат да идват масово. Мога ли да дойда до апартамента ти и да ти помогна? Уолт вдигна ръка по телефона, за да попита Дакота. Готвачът иска да дойде и да помогне. Какво мислиш? Мисля, че ще накараш семейство Морисън да съжаляват за деня, в който са те срещнали. Той се засмя и се върна към телефона. Ние сме образовани и бързо схващаме. Няма да отнеме повече от 10 минути от времето ви. Сега се качвам. Уолт върна телефона на приемника и се премести на страната на Дакота. Ръцете й бяха забити във вътрешната кал на малката и тлъста тиква. Това няма да продължи до Хелоуин, практика, настоя Уолт. Кога за последен път издълбахте тиква? Мисля, че бях на 12. Той взе скалпел, който държеше в комплекта си, с който пътуваше, и гравира в своя шедьовър, който скоро ще бъде. Имаме нужда от практика, ако искаме да покажем на Джуниър, че родителите му не са напълно куци, а ако имаме момиче. Не остана незабелязано, че Дакота спря да говори за бременност и започна да се отнася към детето си като към човек. Харесва ми името Деже, Джуниър Дакота работи за мен. Дакота спря посредата на тъпата тиква. Не, младши. Ще трябва да наложа вето на всичко младши. Уолт направи всичко възможно да изглежда обиден не харесваш ли Уолтер младши четвърти? Дакота имаше благоразумието да предложи празен поглед. Усмивката започна от брадичката му. Усети го да се прокрадва към устните му, бузите му и накрая към очите му. Ще ти го върна, не можа да спре смеха, който избухна. Не мога да ви кажа колко пъти бях притиснат въгъла заради името си. Благодаря на Бог всеки ден, че дядо ми не се казваше Хоранс. Дакота вдигна две оранжеви ръце и се засмя. Никога не изкушавай по-лошо тя. Спря, погледна го. Не, че не ми харесва името ти. Имам, казвам се Олтер. Колко мъже под 70 годишна възраст да знаете, които имат това име? Дакота изсипа особено голяма част от кълта върху плота и започна да изтисква семената от червата. Уолтер Кронкайт. Почти съм сигурен, че е мъртъв. Какво ще кажете за новия вицепрезидент? Над 85. Или и той си отиде. Не можех да ти кажа тя. Пое бърз дъх и спря средата на семето, след което пусна ръцете си. Какво? С едно бързо поклащане на главата тя каза. Няма значение. Хайде. Кой? Никой. Той се премести около нея и вдигна тинята, която седеше на тезгяха и вдигна шепа към нея. Чувам тези петна. Уолт, кой той? Да се приближи. Тя се отдръпна капейки тиквени вътрешности върху мраморния плод. Дисни. Уолт Дисни. Но и той е мъртъв. Той се отдръпна. Въпреки, че би искал да види дакота покрита с тиквени вътрешности. Така, че сме съгласни. Не и Уолтер младши, ако е момче. Добре е. Добре. Силните имена са задължителни за едно момче. За протокола мисля, че Уолт е силно име. Той се засмя. Не можах да се сдържа. Не се шегувам. Когато погледна отново, тя изглеждаше така, сякаш наистина го мислеше. Влезе в личното й пространство, покри мръсните й ръце с неговите и я целуна. Благодаря ти, каза той, когато се отдръпна. Звънецът на вратата на апартамента извъня. Само Пентхаусът всъщност би имал звънец. Помисли си той, докато избърсваше ръцете си върху кърпа за и се срещна с готвача. Доктор Еди готвачът, да се премести в стаята с цел, срещна се с кухнята и извади съставките от малката котия, която донесе със себе си. Госпожице, Лоренс, отговори Дакота, ръцете и все още са в калта. Перфектни тиквени семки, започна той и взе многото семена, които успяха да извлекат от тиквите и се премести в мивката. Започнете с добро почистване, малко масло и щипка сол. Обичам много сол, казва Дакота. Уолт поклати глава. Тире, Натрият повишава кръвното налягане, дъкота се намръщи. Готвачът преминава през движенията да им покаже по-фините части от печените тиквени семки, преди да вземе парчетата от издълбана тиква и да ги постави на друг лист и да го покрие с канела, захар и подправки, които Уолт никога няма да може да идентифицира. 20 минути в урната след като другата е готова и ще разберете защо това време на годината прави най-невероятния вкус. След като предложил вечеря, готвачът духнал почти толкова бързо, колкото долетял. Семената се печеха във фурната, а Дакота седеше на кухненската маса и рисуваше тиквата, която смяташе за своя. Чудех се, започна тя. Той намери собствения си костур и започна да плува в главата си. Чудя се какво. Как е? Тя заби ножа в тиквата си и застана зад това, което той предположи, че е лост. Ти седиш тук с мен, в Южна Каролина, и не спасяваш животи в Калифорния. Не ти ли казах? Да ми каже какво? Той изчакал, докато ножът се забие дълбоко в кожата на тиквата, преди да каже. Напускам. Ножът замлъкна и тя спря да се взира. Ти какво? Аз. Напусни. Трябваше да те намеря. Необходимо. Дакота изпусна ръцете си, челюстта и се удари в пода. Как можеш да се откажеш? Ти си лекар. Лекарите не могат да се откажат. Добре, взех си отпуск без гаранция, че ще се върна той. Продължи да дълбае, знайки, че тя ще зададе дозина въпроси. Да напуснеш работата си, за да ме намериш е лудост. Да не говорим за безотговорността. Не и когато моята мечта на работа ми беше предложена само преди няколко седмици. Лицето й умекна. Мечтаната работа. Лекари без граници. Това е управленска голяма част от годината с периоди на обучение и разбира се дълги стачки в областта по време на бедствия. Истинска спешна медицина. Това е фантастично. Кога започваш? Трябва да им кажа, че първо ще приема работата. Чакай. Напуснал си работата си в Помона и още не си поел следващия ангажимент. Не е ли рисковано? Ами ако наемат някой друг? беше извадила ножа от тиквата си и го размахваше във въздуха. Уолт рискува да загуби пръст, докато поставяше ръката си върху нейната. Беше ми даден срок до ноември, за да взема решение. О, това е, това е добре. Тя се върна към дърворезбата и промърмори. Къде е тази нова работа? Европа, каза той, безизразно. О, тя толкова се стараеше да скрие емоциите си, че Олт почти се чувстваше виновен, че я е подвел. Или Флорида. Или Канада. Не разбирам. Той се засмя. Мога да работя от всяко място, включително от Южна Каролина или Калифорния. Конференциите и обучението се провеждат навсякъде, много във Флорида. И бедствията. Е, тези не могат да бъдат определени, докато майката природа не удари. Тя извади ножа си и отново започна да маха. Направи го нарочно. Направил какво. Чудех се дали ще си тръгнеш отново. Усмивката му избледня. Никога. Никъде няма да ходя. Ако си решил да се върнеш тук, ще си намери апартамент. Ако искаш да се върнеш в Калифорния, ще резервирам полет беше. Не го вред да размахва нож. Няма да отглеждаме детето си сами. Обещавам ти това. Блясъкът в очите й подсказваше, че му вярва. Глава 20. Майка ми кипи. Клюкарската фабрика не е спряла да бърбори, откакто пристигнах и сега, когато Уолт е в къщата всеки ден, за да ме вземе и да ме остави, няма съмнение, че слуховете са верни. Мери успя да смърка по телефона. Слуховете са верни. Защо майка ти не каже на всички да вървят по дяволите? Опитвам се да я накарам да каже точно тези думи от седмици да кота. Седеше на задната веранда, с одеяло около краката си и половер, предпазващо от есенния студ. Не че беше прекалено студено, но есента официално дойде. Свежият въздух помогна да се изчисти част от сутрешното гадене, което започна да се облегчава по-рано през деня. Колко дълго ще останеш така или иначе? Дакота си задаваше същия въпрос. Имам още една среща с доктора следващата седмица. Ако кръвното налягане все още е ниско, вероятно ще се прибера вкъщи и ако кръвното налягане все още е високо. Дакота въздъхна. Най-вероятно ще остана. Дори всичко да продължи да върви добре с Уолт и мен, той може да бъде извикан по всяко време. В един момент той трябва да започне новата си работа и това ще означава две седмици в Флорида. Как вървят нещата при вас двамата? Добре, просто добър. Попита. Мария. Не е луд, прекрасно, невероятно. Просто добре. Дакота се сгуши в одеялото си, а на лицето й се появи глупава усмивка. Спомни си как бе заспала в скута на Олд предната вечер, докато гледаха телевизия на дивана на родителите й. Беше се подмокрила по панталоните му и се събуди едва, когато той се опита да се измъкне изпод нея някъде след един часа сутринта. Той я е целуна нежно, тихо и й каза, че ще я види сутринта. Той почти винаги е тук или ме води някъде, където можем да говорим и планираме. Не е както когато се срещахме за първи път. Това е по-дълбоко по някакъв начин. Удобно, сигурно. Знаеш ли, кое е наистина откачено? Какво е това? Ние не спим заедно. Мери замълча. Наистина ли? Не сме. Дори не знам защо не сме. Той ме прегръща, целуваме и понякога си мисля, че иска да ми разкъса дрехите и да ме притисне до стената. Но после се отдръпва. Говорили ли сте за това? Не. Не мислиш, че бременността го е отблъснала, нали? Това ли си мислиш? Попита. Мария. Трябва да обичаш. Мери, психологът в нея, винаги е бил под ръка. Той не действа изключен. Сигурен съм, че е точно обратното. Не е лесно да криеш ерекция, когато лежа в скута му. Мери се засмя. Това е вярно. Какво е тогава? Не знам. Може би се страхува, че ще нарани мен или бебето. Той е лекар. Не може да е това. Той знае по-добре. Не знам какво е, но няма да го насилвам. Темпото е правилно по някакъв начин. Сякаш излизаме за първи път, опознаваме се по-добре, отколкото преди да започнем да се събличаме, да се опознаем, след като питката е здраво във фурната. Звучи ми наопаки. Назад, но по някакъв начин правилно. Мисля, че има какво да доказва на мен и на себе си. Той трябва да ти докаже нещо. Сякаш няма да ходи никъде. Сякаш ще ти сложи пръстен и ще те направи почтена жена. Дакота се засмя. О, Боже, не и ти. Знаеш, че мислиш за брак. Знам, че мисля за следващата седмица, за следващия месец. Мисля си дали ще нося момче или момиче. И ако Олт ще те направи госпожа Олт, бракът не е на масата, Мери. Дори не искам да чувам за завинаги, освен ако. Освен какво? Освен ако не ме обича освен ако неговият свят не би бил същият без мен и не само нашето дете. Да се оженя, за да стана честна жена, няма да се случи. Изглежда, че отново мислиш. Мислене, а не просто тичане. Не ми хареса къде бях, когато напуснах Калифорния. Да дойда тук, дори да се справя с мръсния вид на майка ми, направи нещо добро. Дори започнах да пиша отново. Знаеш, че е лошо, когато не пиша. Ако спрете да пишете заради Лолт, феновете ви ще го намразят. Просто трябваше да намеря щастливото си място отново, Мери. Мисля, че го направих. Добре, бъди здрав, стой си на щастливото място и се прибирай в къщи. Липсва ми най-добрата ми приятелка. Дакота се засмя и внезапно и се прииска да пишка. Всичко е за теб. Със сигурност е. Обичам те, Дакота. Не свиквай с този южен въздух отново. Какво тя? каза с повече акцент, отколкото когато напусна Калифорния. «Не ти ли харесва южняшкият ми рев? Ако сложите люлещ се стол на верандата си, аз ще си купя мъжка надуваема секс-кукла и ще го поставя там. Там тя отново се смееше. Трябва да вървя. Караш ме да пикая. Това ще бъде младши, скачаш върху пикочният ти мехур. Не аз. Но върви. Имам клиент след 20 минути. Пази се. Дакота затвори» и хукна към туалетната. Може би нещо във водата го е забавило или може би е било във въздуха. Уолт знаеше, че трябва да е заразно, защото накъдето и да погледнеше. Хората се движеха малко по-бавно, махаха малко по-леко и се усмихваха малко по-дълго. Уолт се присъедини към дакота за гинекологичния и преглед. Той се изправи, когато сестрата измери кръвното и налягане, намръщи се, когато чу, че е отслабнала. Когато доктор Фишер влезе в стаята, Дакота го представи и настоя нейният лекар да каже на Уолт всичко за нейното състояние. Окоръжена съм да вярвам, че ще избегнете прееклампсия по време на бременността. Налягането ти е спаднало значително след последното ти посещение. Дакота се усмихна, Уолт се поколеба. Спадът може да е временен, вярно е, докторе, но Дакота се наблюдава и изглежда, че има постоянен спад. И двамата трябва да държите по око налягането й, но според моя опит, налягането, което пада толкова рано, е добър знак, че всичко ще се изравни. Дакота хвана ръката му. Чувствам се много по-добре. Уолт се усмихна, но знаеше, че ще се притесни, дори и дакота да не го направи. Доктор Фишер натисна портативен ултразвуков апарат по-близо до масата, на която седеше дакота. Готови ли сте да видите бебето си? попита той. Сърцето на Уолт подскочи в гърдите му. Той намери усмивката си и погледна в тъмните очи на Дакота. Дакота се облегна назад на масата и вдигна роклята достатъчно, за да покаже плоския си стомах. Беше трудно да си представя как детето им расте в нея. Тогава доктор Фишер увеличи звука и постави пръчката върху кожата й. Уолт веднага чу сърцебиенето на бебето им. Чули това, Дакота? Сърцебиене! Бързо за! Добра мярка, Уолт натисна с два пръста пулсовата точка на китката на Дакота, усети биенето на сърцето й с около 70 удара в минута. Сърцето на бебето бие много по-бързо от вашето, о боже мой, имаше сълзи в очите. Уолт усети собствената си подотина. Изображенията на Уолт развука бяха минимални. Доктор Фишер посочи сърце, глава. Щеше да става баща. Не можеше да спре да се усмихва. Когато Уолт най-накрая се откъсна от нея и се върна в хотела, той прекара голяма част от нощта, попълвайки документите, които придружаваха новата му работа. Влязал е в сайта на банката си и е платил няколко сметки. Рано. Напредък смята той. Сега той седеше до Дакота, облечен в костюми, за които тя настояваше и караше към парти за Хелоуин. Кажи ми отново, защо сме облечени така? Дакота се усмихна носеше униформа на католическа ученичка. Карира на пола, която спираше над коленете й, бутуши, които оставяха само празнина от три инча около коленете й, надничаща през нея. Тя носеше бяла блуза, достатъчно разкопчана, за да покаже кремавото бяло на гърдите си, гърди, които бяха пораснали, когато все още не беше показала никакви признаци на бременност. Благодарение на сутрешното гадене, тя беше загубила няколко килограма, нещо, което лекарят искаше да види промяна, ако всъщност се върне след месец. Дори и да не го направи, докладите изщяха да летят до вкъщи с нея, образно казано, а лекарят и в Калифорният щеше да я тормози, за да наддаде на тегло. Защото всички ще питат, така че няма причина да крием нещо. Дакота беше дръпнала назад косата на Уолт с гел, беше сложила обикновена бяла тениска с два размера по-малка на раменете му и беше навила фалшив пакет цигари в ръкава му. Дакота направи ризата специално за него. На гърба пише доктор Татенцето. Засмя се, когато го видя. Той не говореше често за титлата си, но мислеше, че това може да се окаже правилният ход тази вечер. Щом казваш, те са моят народ. Знам какво ги кара да тиктакат. Луис не ми е казала и две думи, откакто започна да разпространява новината. Ако тя или ми си мислят, че се крия от дома, са забравили коя съм. Не е нужно да доказваш нищо на никого, скъпа, да кота се усмихна. Правя това за себе си. Когато за първи път дойдох тук, част от мен беше смутена, несигурна. Вече не тя. Покри корема си с дланта на ръката си и се усмихна. Ще ставаме родители. Може да не сме го планирали, но ще го направим по нашите условия. Няма социални ограничения, които да казват, че го правим погрешно. Уолт вдигна ръка към устните си и я целуна отзад. Запази тази реч за родителите ми, тя се сви. Поредица от хаос в даден момент. Тази вечер е за фестивала на реколтата и партито за Хелоуин. От сигурен източник знам, че ще има захарен памук. Казвал ли съм ти колко ми трябва захарен памук във вените? Един-два пъти да. Почти се обадих на Мери, за да я накарам да отиде до увеселителния парк у дома, само за да си набави малко. Дакота се сви. Горещ захарен памук. Трябва ми горещ захарен памук. И горещ захарен памук, който ще имате. Правя снимки и изнудването не е под нивото ми. Усмивката на дакота запали колата. Не ми пука. Дай ми малко от това, казва жената, която не иска да яде поничка, когато не е бременна. Тя вдигна една вежда. Понички, горещи понички, Уолт извърна очи. О, Господи, Дакота облиза устните си. Напомни ми да си проверя кръвната захар, когато се върнем от дома. Носещите костюми деца, възрастни и домашни любимци изпълниха фестивала на реколтата. Дакота го извади от колата и се насочи право към продавача на захарен памук. Сигурен ли си, че не искаш първо да хвърлиш стреличка в балон? попита. Той, ако не получа захарен памук, може да има хвърляне на стрелички, но няма да е на балони. Уолт я придърпа, целуна я по главата и се нареди на опашката. Когато дойде техният ред, той каза на детето, носещо пластмасови ръкавици за боядисване на коса и капачка, за да продължи да търкаля тръбата в люспестата захар. Когато изглеждаше, че ще дръпне тръбата, Уолт продължаваше да върти ръка, показвайки, че иска още. Едва когато тампоната от захарен памук достигна пропорцията на гигантската тиква, Уолт хвърли на хлапето 10 долара и си тръгна. Розовият език на Дакота изтръгна парче захар и тя стенеше. Стон, който искаше да чуе, откакто започнаха този танц за бременни срещи. Толкова ли е добре? Попита. Той. Тя отново въздъхна и тялото му се стегна навсякъде. Нямаш представа. Не, не искам, промърмори той блясък в очите и срещна неговия, и тя се усмихна, което съвпадна с секси гласа й. Тя откъсна парче захарен памук и го донесе на устните му. Сладостта ударила езика му с нещо греховно. Преди да се отдалечи, той улови върха на пръста й в зъбите си за една кратка секунда. Очите й примигнаха, когато извади пръстите си от устата му и ги облиза. Уолт въздъхна. «Обиваш ме?» «Добре», каза му тя, може би мога да те убедя да ме поканиш на преспиване. Няма нужда да ме убеждавате. Тя продължи да яде захарен памук. Цялата снимка на нея, облечена в провокативен костюм на ученичка, висок цвят на бузите си и червено-червило работи перфектно с детски бонбони на пръчка. Тялото й докосна неговото и тя вдигна усни към ухото му. Тази платонична простотия е за тие нейджери. Уолт придърпа тялото й към своето усети кожата на гърба й. Ще стане по-добре, когато се върнем. Обещания, обещания. Никога не съм нарушавал обещанието си, казва той. След това е целуна, запечатвайки обещанието си с вкус. Точно когато Дакота омекна в прегръдката му, звукът на някой, който прочиства гърлото им, ги раздели. Дакота се съвзе първа, извивайки глава в посоката на прекъсването. Сестричке, мислех, че това си ти, Жената, която Дакота нарича сестра, е облечена като пират, а мъжът до нея копира костюма с кръпка на токото си. Уолт се отдръпна, докато Дакота прегърна приятеля си. Изглеждате страхотно. Здравей, Били, Дакота. Премести прегръдката си към мъжа. Ти също. Перфектно, Дакота. Дакота се засмя и поклати косата си. Сестрички, Били, това е Уолт. Уолт стисна ръката на Били, докато Дакота предложи версията на връзката им. Преди да попитате. Да, аз съм и да. Той е. Улт се обърна, за да могат да видят гърба на ризата му. Напълно Дакота, каза сестра ми за втори път. И кой е това? Какво? Попита Уолт към детето, което надничаше зад крака на баща си. Това е Джуниор. Кажи здрасти, Били. Били младши успя да направи вълна, но не се отдели от родителите си. Много бързо порасна, казва Дакота. Те правят това, каза и Шис. Бяхме на път за карнавалните кабини. Джуниор иска татко да спечели големия алигатор. Поздравления били успя, когато жените се движеха пред тях. Благодаря, каза Олт. Малката Бо Пип и мъж, облечен като тесте карти, ги следваха с очи, докато минаваха. Дакота винаги е имала начин да извърта глави. Ходил ли си на училище с нея? Били вдигна сина си на раменете си. Да и не. Тя и сестра и винаги са били приятелки. Познавах я само чрез жена ми. Сестра ми каза, че си бил в списъка на момичетата, когато Дакота е дошла. Списъкът стана по-дълъг, след като родителите й разбраха, че ще имаме бебе. Не мога да ги виня там, Били. Извади превръзката от окото си и кимна на преминаваща двойка. Кога ще се жените двамата? Уолт знаеше, че тези въпроси едва сега започват. Не сме го обсъждали. Ще се местите ли тук? Не мога да ти кажа. Били се засмя. Човече, сестра ми ще се ядоса. Уолт заобиколи бягащата червена шапчица. Защо така? Защото тя ще ме изпита за този разговор. А аз нямам какво да й кажа. Уолт се засмя. Дакота беше изгорила захарния памук, преди да успеят да хвърлят стрелички. Сестра ми имаше умения с топчетата за пинг-понг в плаващи чаши. Където Уолт показа свободното си хвърляне с баскетболна топка. Гигантският алигатор не се случи, но Джуниор влачи по-малък за безта усмивка. Тъй като здрачът се превърна в нощ, много от децата започнаха да се прибират от дома с баби и дядовци или приятели. След като прекараха заедно по-голямата част от нощта, Дакота и Уолт закараха били и сестра му на партито за възрастни, което се провеждаше в другия край на града. Вече имаше много хора, а от бара се чуваше силна музика. Не сме имали вечер за възрастни от цяла вечност, каза Сис, докато всички излизаха от колата. Били и сумтя, казва жената, която ще се обади на майка си до час, за да се увери, че Джуниор не плаче. Сестра прегърна съпруга си. Ти си също толкова лош. Олт отстъпи назад, за да държи ръката на Дакота, докато влизаха заедно. Предполагам, че трябва да очакваме това с нетърпение, пелени, безсънни нощи. Да, получавам всякакви детайли, лесните неща. Мисля си за ушни инфекции и за шити чела. Да кота се сви. Моите данни са по-добри от твоите. Да поживеем малко в главата ми пред. Тях се стричката и били тичаха нагоре по стълбите на масивната веранда, където партито беше изтекло. Значи наистина са кръстили детето си били младши. Да, често се случва тук, дали осъзнават, че той ще се казва БДЖ в някакъв момент? Дакота се засмя. Виждаш ли защо младшия е извън границите? Без нежелани прякори. Никога. Радвам се, че сме на една и съща страница. Костюмите бяха брилянтни. Дакота се поздрави. Тя принуди неудобен да. Аз съм бременна и един момент в момент го пусна с проста риза. Керал, Ан и Кевин се появиха, извинявайки отсъствието си на карнавала защото Танър беше болен. Изглежда всички искаха да говорят за изпитанията на родителството. Или може би и Дакота е била хиперхауер на информацията. Ще бъдете ли тук през празниците? Попита Керал Ан. Дакота срещна погледа на Уолт. Не мисля така. Уолт намигна. Те не са обсъждали къде трябва да се установят или каква е следващата стъпка. Сега, когато тя беше във втория си триместър и тялото и сякаш се приспособяваше по-добре, беше време да планира следващите 6 месеца. Керал Ан се нацупи. Надявах се, че ще се върнеш от дома. Дакота огледа стаята. Има още места там, Керал Ан. Знаеш, че не си падам по политиката и клюките. Знаеш ли колко хора идват при мен да ме питат дали съм бремена дъщеря на Елейн? Обзалагам се, че мама обича това, това я е изяжда. Щях да я накарам да го преглътне, ако имах нужда, дакота. Потупа ръката на Уолт, която се опря на бедрото й. Мисля, че ще се оправя начинът, по който Уолт я гледаше и я уверяваше, че ще бъде. Пикучният и мехур чукаше през последния четвърт час и тя стана, за да намери дамската туалетна. «Ще намеря туалетната», каза тя на Уолт. «Можеш ли да ми поръчаш сода, да пропуснеш водката? Звучи добре. Искаш ли да дойда с теб?» Попита. Керал Ан, защо не разпиташ Уолт?» Тази вечер не му беше достатъчно. Уолт извърна очи. Начин да ме хвърлиш под автобуса, скъпа, тя се наведе целу на го. Всичко е наред, татенце. Можеш да се справиш, той удари по задника, докато си тръгваше. Внимателно, каза тя през рамо. Това може да ми хареса. Да кота. Карол. Ан се скара със смях. Опашката в банята беше дълга 10 минути и изпълнена с няколко познати лица. След като повтори мантрата на нощта, да, аз съм и не, аз не съм женен, Дакота се завъртя през тълпата от жени. На излизане от туалетната тя се оказа блокирана от познато лице. Томи, съпругът на Луис, стоеше до нея, почти на нивото на очите с токчетата й. Очите му се плъзнаха по тялото й и по пътя се спряха на гърдите й. И това, ако не е Дакота Лоренс, Дакота може би ще иска да си води бележки за това, как се чувстваш да бъдеш насилван с поглед, и то не в добрия смисъл. Здравей, Томи, ме-ме-ме-ме-ме-ме, не изглеждаш бременна на той. Да се приближи твърде много и Дакота отстъпи назад. Как е женати? Не съм я виждал, откакто се върнах интригантката. Я видяла, разпространила новината и изчезнала. Томи помаха с ръка, стъклените му очи показваха количеството, което трябваше да изпие. Тя е някъде тук. Винаги си била дяволски секси. Дакота, ти си женен, Томи, а ти не си той. Имаше наглостта да протегне ръка и да прокара ръката си върху ръката й, преди да я хване здраво. Тя се отдръпна, трябваше да вкара малко мускули, за да извади пръстите му. Винаги си бил гадняр. Виждам, че нищо не се е променило. Той предложи усмивка. Борбена. Няма нищо по-хубаво от момиче с малко борбеност в нея. Докосни ме отново и ще видиш колко много борба има в мен. Той се протегна към нея за втори път, само за да може ръката му да бъде хваната от някой, който стоеше зад нея. Уолт я дръпна настрани. Хората, които стояха около тях, млъкнаха и се отдръпнаха. Жената каза да се отдръпна. Кой по дяволите си ти? Аз съм човекът, който ще изтрие тази усмивка от лицето ти. Ако не си тръгнеш, то ми стана по-висок. Огледа се и измъкна ръката си от хватката на Уолт. Точно когато напрежението започна да избледнява, Уолт се обърна към нея. Добре ли си? Добре съм. Така е, каза Томи над тълпата. Ти си този, за когато тя се раздава. В един момент Уолт беше до нея, в следващия размахваше Юмрук и го свързваше с лицето на Томи с звукова покнатина. Дакота беше сигурна, че тя изкръщя, когато Томи се върна със същата сила. Някой я е отблъснал, когато мъжете са скочили, за да ги разделят. Битката не спира, докато не се хвърлят няколко удара. Луис, облечена като Мария Антуанета, изтича до съпруга си, обърна се към Уолт и забеляза Дакота да стои там. Какво става? Дакота се премести до Уолт, прокара ръка по червената му челюст. Това копеле просто се изправи и ме удари, каза Томи. Дакота изпрати смъртоносен поглед. Ти си лейно, Томи. Следващия път, когато искаш да забиеш друга жена, увери се, че тя не познава жена ти. Какво казваш? Луис извика над гласовете в тълпата. Да вървим, Дакота Уолт увива ръка около кръста си. Дакота не можеше да си спомни да е била толкова ядосана. Тя не помръдна, само погледна към някого, когато някога наричаше свой приятел. Казвам, че си женен задволичен задник, който не може да спелува думата моногамия, камо ли да я практикува. Разбира се, един поглед към лицето на Томи, докато се опитваше да обработи обидата й доказа, че мъжът не е достатъчно умен, за да се обиди. Дакота позволи на Уолт да я отведе. За тях чу Луиз да крещи. Поне само мъжена. Дакота вдигна пръст и го махна. Сестричката, Били, Керъл Ан и Кевин са се срещнали на паркинга. А тук си мислех, че Дакота е тази, за която трябва да внимавам. Каза Били. Добро дясно круше, докторе. Уолт стисна дясната си ръка и сви пръсти. Когато улови погледа му, тя забеляза тъмната сянка, покриваща нормалната му топлина в очите му. Дакота хвана ръката на Уолт в своята и прегледа кокалчетата му. «Ауч, исках да ударя този човек от години», каза Кевин. «Наистина ли те е свалял?» Попита. «Се ве. Дакота протегна ръка там, където той я беше сграбчил и погледна надолу. Разбира се, мръсните му пръсти оставиха белек. Уолт махна ръката й. Той ли направи това? Тя кимна и Уолт се върна в бара. Кевин и Били го спряха. Дакота се втурна пред Уолт и опря двете си длани на гърдите му пусни ме док, той не си заслужава, никой не те наранява. Не и докато дишам, нямаше какво повече да каже, което би могло да бъде по-добре. Оценявам рицарството ти повече, отколкото предполагаш. Но един бой в бар на вечер е лимита ми. 30 минути по-късно Дакота слагаше турбичка след върху ръката на Уолт в апартамента в хотела. Може би трябва да се захванеш с кикбукс, докторе. Тази ръка няма да е от полза в спешното. Ако продължаваш да удреш по лицата, той си го заслужаваше. Няма спор. Не ми харесва как те гледа, Дакота, тя свира мене, мъжете гледат. В природата ти е, той каза някои грозни неща. Той е грозен човек. Олт спря ръцете й, докато те докосваха неговите, принуждавайки очите й да се съсредоточат върху него. Може би трябва да се оженим. Малка част от нея искаше да скочи на предложението му, но главата я спря да следва сърцето си. Думите, може би и женен, не трябва да са в едно и също изречение. Добре, да се оженим. Тя обичаше, че той е толкова готов да скочи в огъня, да вземе решения, възоснова на това, което той смята, че тя се нуждае. Уолт, каза тя, с въздишка, ще има още Томи Ненъц, който ще бълва глупости, за да прикрие собствените си. Ние сме твърде умни и твърде решени да вземем правилните решения, за да позволим на хора като него да имат някакъв ефект върху нас. Ами ако... Тя сложи пръст върху устните му и го спря. Веднъж скочи в брак, за да направиш правилното нещо. Не мога да ти позволя да го направиш два пъти. Той покри ръката и с неговата и я дръпна. Няма да скоча, да, ти си. Знам, че усещаш напрежението. Битката тази вечер доказва, че е време да си ходим. Не трябва да сме тук. Докато сме тук, напрежението само ще се засилва, докато не се борим за това, кое е правилното нещо, което трябва да направим. Имам чувството, че бягаме, ние въртим вагоните, а не бягаме. Наистина трябва да се съсредоточим върху това, което искаме, а не върху това, което другите искат от нас при настоящите обстоятелства. Няма да се кандидатираш за президент и феновете ми няма да спрат да четат книгите ми, защото не съм омъжена. Имаме цялото време на света, за да вземем решение, което ще се отрази на живота ни. Той наведе глава и я огледа с очи. Никога не искам някой да те гледа по начина, по който той те гледа, защото си бременна и не си омъжена. Голяма част от сърцето й се разтопи в този момент. Главата й се сви и устата й изрече очевидното. И ако съм самотна майка, надолу по пътя, защото скочихме, къде ще бъдеш тогава? Това няма да се случи. Дакота се усмихна, отпусна ръцете си и вдигна карираната си пола, за да разкрачи скута му. Прав си тя, целу на челото му може да са мерген, устните. И следваха страната на лицето му, надолу по челюста му, за да кръжат над устните му. Но аз не съм сам. Той взе устните й и обгърна ръцете си около бедрата й. Дакота не беше сигурна кое е по-добре просторът на ръцете му върху задника й или устата му, езикът му да търси нейния. За първи път от седмици това не беше целувка за лека нощ, нито прощална целувка. Ръцете му намериха кожата под ризата й, и се протегнаха нагоре, палците му проследяваха очертанията на белето й и гаделичкаха пълнотата на гърдите й. Чувствителната кожа под сутиена я накара да се задъхва от контакта. Липсваше ми, той я държеше с една ръка, а с другата се отдалечаваше от дивана. Аз съм точно тук. Държейки се за краката си, обвита около него, да кота целу на външната част на ухото му, докато той вървеше към спалнята. Вътре я сложи на леглото и я притисна. Перфектно. Усещането за тежестта му, когато тя издърпа ризата от раменете му и я хвърли на пода. Няма нищо по-добро от това. Устните на Олт се срещнаха с нейните, преди да се отклонят на юг. Копчетата над гърдите й нямаха никакъв шанс. Те изкочиха и поне един полет, докато Олт изследваше кожата й. Тази рокля ме подлуди цяла нощ, протягайки се около него, Дакота се опита да свали ботушите си, само за да намери задачата за твърде трудна. Предавайки се, тя прокара ръце по гърба му и надолу стегнатия му задник. Така ти се пада, че не направи нито един ход през последните седмици. Спря да изследва гърдите Исусни, за да погледне нагоре. И ти ли ме искаше? Направих го тя. Отпусна ръката си в талията на дънките му. Но мисля, че е сладко, че си се въздържал. Той се загледа в очите й и нарочно стисна гърдите й. Сладко. Сладки добрини. Уолт поклати глава, бутна сутиена и настрани и гризна. Нямаше нищо сладко или деликатно в начина по който той донесе зърното и навърха и се премести на следващия. Топлината се втурна към гърдите й с гаделичкане и пое бърза спирала надолу. Тя въздъхна, остави се да се наслади на усещането, че е в обятията на Уолт. Ризата й беше в една посока, сутиенът в друга. Осните му се спуснаха по гърдите и. Постомаха и кръжаха. Мислеше ли за детето си дълбоко в нея? Очите на Уолт срещнаха нейните, горещи и нуждаещи се. Тогава той дръпна ципа на полата и надолу и го хвърли с останалата част от дрехите си. «Бутуши!» каза тя. «Не ги сваляй!» С високи до коляното бутуши и нищо друго, тя се премести на леглото и изви пръста си. Уолт падна в нея секунди по-късно, а дрехите му бяха на пода до нейните. Той напълни дланите си с дупето й и после ги прокара до върховете на бутушите й. Тлещата топлина в очите му натисна правилните бутони и я накара да се гърчи под погледа му. Остата му започна от коляното й, следеше крака й. Тя трепереше, когато главата й падна назад и той използва греховната си уста върху нея, довеждайки я до яростен, горещ прилив на освобождение. Слаб и задъхан Олтия притисна навътре, без да й даде време да мисли ще намаля темпото. Успя да го направи. Следващия път телата им се движеха заедно, кожа до кожа, устните му се сливаха с нейните, докато той смукваше останалата й енергия и поглъщаше цялата й. Тялото й беше зряло, отворено и откликваше на всяко движение. Тя дръпна устни, отчаяна за въздух, вторият й оргазъм беше близо, точно след следващото потапяне, докато не беше върху нея. Уолт стенеше, вземаше още, докато удоволствието не премина през него и не се изпразни в нея. Той промърмори нещо, което можеше да бъде на друг език. «Мисля, че ме уби, добре си се справил», – прошепна той до ухото й. «Ти ме съсипа заради някой друг». Чувството беше взаимно. Синхрон това я плашеше. Нежните моменти след правенето на любов я оставиха уязвима и слаба. Дори и Суолт, тя беше сложила толкова много тежест в тези моменти, само за да бъде оставена сама. Уолт смъкна тежеста си от тялото й, прокара пръсти през косата й. Мръщиш се, тя затвори очи, неспособна да приеме интензивността на погледа му. Говори с мен, Дакота, искам това да проработи, ние да работим. Тук, навън, той проследи очите й, докато тя ги отвори. Страхувам се, че ще отворя очи и ще те няма. Уолт допря челото си до нейното. Сложих този страх в главата ти. Ако можех да върна всичко назад, щях да го направя. Не се опитвам да те бия с него, но трябва да бъда честен. Нямам какво да губя, ако съм честен с теб. Аз съм в това, Дакота. Каквото и да искаме да бъдем, вътре съм. Никога не съм била толкова несигурна. Той е целуна, остави устните му да се задържат. Няма да ходя никъде, ще надебелея тя. Не беше сигурна откъде идват тези думи, но те бяха изтърсени без филтър бременна и секси. Ще правя любов с теб всяка вечер. Ти живееш в Помона, а аз съм в Оринч Каунти. Ще се преместя при теб. Или може да се преместиш при мен. Не ме интересува къде живеем. Тя усети, че сълзите жилят очите й. Мразя да съм толкова емоционална. Имам чувството, че плача през цялото време. Хормоните са досадни неща, които развалят иначе нормалния ден той. Я целуна отново и се обърна по гръб дърпайки я със себе си. Дакота се настани на негова страна и затвори очи. Мисля, че трябва да се преместиш при мен. Мерия от среща и може да ми потрябва, когато си във Флорида. Ще се погрижа за всичко, когато се приберем. Не те ли е страх? Не е Дакота. Чувствам, че постъпваме правилно. Стана. Бебешки стъпки, които движат живота напред. Тежестта на съня се затвори и тя въздъхна. Все още нося бутушите си, Гърдите на Уолт се раздвижиха, когато той започна да се смее. Боже, това е горещо! Глава 21. Едва се бяха върнали в Калифорния, бяха опаковали живота на Уолт в помона и го бяха преместили в дома и, преди той да си тръгне. Дакота измъкна Мери от леглото и рано и я принуди да излезе на сутрешна разходка. Вие бутате картата на приятелството, преглътни го. Олд го няма само от три дни, а аз качих 4 килограма. Как е възможно това? Ти си бременна, беше студено, за Южна Калифорния и двамата носеха суичари и слънчеви очила. Четири паунда. Още нищо не сте спечелили. Носиш ли си дебелите дрехи? Дакота потърка корема си. Талията ми натиска първото копче. Пазарувайте, ако питате мен. Мисля, че си прав. Анцугът ми ще работи толкова дълго, Мери. Се засмя и Дакота се усмихна. Радвам се, че не се разболявам всяка сутрин. Завиха за тъгъла и се качиха на още няколко пресечки. Казахте ли вече на родителите на Уолт? Ние? А, не. Уолт каза, че ще се погрижи за това тази седмица. Уолт, отлагащият, ще се погрижи за това, Мери. Не звучеше убедена. Трябва. Казах на Дези миналата седмица и ще обявя публично информацията преди предаването да бъде пуснато. Сестра му ме следи онлайн. Ще ходиш ли на турне? Не виждам защо не. Ще пропусна Европа. Направете специално пътуване след раждането на бебето. Казаха ми, че дългите полети в третото три са ужасни. Може би можете да сключите сделка с Ферчилдс и да направите някой от тези действия с частния самолет. Говорил ли си Суолт? Не, но ако това е, което той планира, аз определено ще дойда с теб. Те достигнаха нормалната си повратна точка на ходене и се отправиха към дома. Говорейки за Ферчилдс, какво стана с теб и Глен? Какво искаш да кажеш, какво се е случило? Глен живее на милиони мили. Той управлява собствените си самолети. Мери замълча. Какво не ми казваш? Не всеки иска да се среща с психолог. О, Мери! Не си! Мери се движеше по-бързо. Анализирам хората. Това ми е работата, колко пъти трябва да ти казвам да оставиш лекаря в къщи, когато опознаваш някого? Невероятно е, че си правил секс. Не съм толкова лош. Да, ти си. Глен беше много секси и очите му бяха върху теб във Флорида. Дори обажданията от разстояние са по-добре от нищо. Размахвайки пръст във въздуха, Мери каза. Оперираните от батерии гаджета не трябва да бъдат анализирани. Прав си. Те не ти отговарят и никога не те разочароват. Може да си вземеш половин дози на котки и да заживееш щастливо. Не обичам котки. И двамата тичаха от другата страна на улицата. Забавиха темпото си, след като удариха последния хълм. Добре, кучета или птици. Събирай миещи мечки. Това е класика, казва Мария. Вие се натискате, имате бебе на път и мислите, че я се нуждая от това. Не бих пожелала непланирана бременност на никого. Най-малко на теб. Избий си го от главата. Примирявам се с това, но не беше лесно. Говоря за секс заради самия секс. Може да попаднете в страхотен модел на освобождаване и релаксация, ако се свържете с, да речем, глен от време на време. За да направите това, ще трябва да спрете да питате за родителите му и миналите му връзки, детството му. Дакота знаеше, че Мери мисли за това. Тя също така знаеше, че ще е нужно чудо, за да може Мери да разхлаби хватката, която имаше върху напрегнатия си живот. Вместо да предложи една дума на съгласие, Мери промърмори: Никой няма домашен любимец, миеща мечка. Дакота седеше в средата на леглото си, разтилани пакети около нея. Тя извади чифт дънки за бременни от една чанта и ги вдигна. Тя и Мери се смяха на еластичната талия, докато една жена, която мина доста след седмия месец, влезе в магазина. Дакота постави три на плота. Предавайки се, тя свира мене от прекалено тесните си панталони и дръпна новите. Много по-добре тя да се обърна настрани пред огледалото в цял ръст и дръпна ризата си през корема си. Може и да свикна с новия провиснал вид, след като отиде до гардероба си и дръпна няколко закачалки, тя се върна в леглото си, когато телефонът ти звъня. Тя отговори, без да поглежда номера. Здравей! Дакота! Това е... Дакота спря, сигурна, че е някакъв телефонен адвокат. Това е Джоан, не адвокат. Дакота преглътна паниката и издържа думите си. Здравейте, гъжо Еди. Как си? Гласът на жената беше студен. Разбирам, че синът ми се е преместил при теб. Той го направи. В момента го няма. Знам това. Току-що говори по телефона с баща си и мен думите. На Джоан бяха подрязани от вълнение, което доказваше, че тя е само на един дъх от загуба на самообладание. Уолт не е отлагал. Разбирам. Така ли? Виждаш ли ужасното положение, в което постави сина ни? Г. Ж. Еди. Не, ти ме чуй, млада госпожице. Синът ми беше измамен да се ожени веднъж и аз не казах нищо. Няма да мълча сега. Г. Ж. Еди. Не съм свършил. Дакота седна на ръба на леглото и се подготви за омразата, която щеше да дойде. Нашият син е твърде отговорен, за да се откаже от грешките си, Дакота всъщност се усети, че е трепери. Това не означава, че трябва да се откаже от живота си. Мисля, че това, което сте направили тук е много подозрително. Коя възрастна жена случайно забременява? Дакота отвори уста да отговори и беше отрязана преди да изрече и една сричка. Той се отказа от работата си и се премести в друг град. Какво беше Дакота? Вие се озовахте на 30 и решихте, че е време да имате бебе. Чакали сте първия достоен мъж да влезе в живота ви и случайно сте забравили хапче. Дакота отчаяно искаше да забие Джоан Неди и всичките й обвинения в стената. Или може би да каже на снисходителния стар прилеп, че го е заковала. Дакота е търсила баща на бебето през цялото време и момче Уолт Паснали на сметката. Ако синът ми искаше да се ожени за теб, вече щеше да имаш пръстен на ръката си. Осъзнаваш го, нали? Жената отиде за кръв. Свърши ли? Какво? Попита Дакота с толкова спокоен и бавен глас, че дори не го позна. Не те харесвам. Това почти я разсмя. Разбрах това, госпожо Еди, но благодаря за разяснението. Ще те махна от списъка с потенциални бавачки, не отглеждам детето ти. О, благословено да е сърцето ти. Мислеше ли, че някога ще позволя това да се случи? Ако си го направил, много грешиш. След този разговор, ще имаш късмет да видиш детето ни. Заплашвате ли ме? Госпожо Еди, ако ви заплашвах, щяхте да го знаете. Ще ти кажа това, преди да затворя. Ще се опитам да се разровя дълбоко в себе си, за да разбера какво те накара да ми се нахвърлиш така. Не съм златотърсачката, съсипваща живота жена, за която ме рисуваш. Слушай. Не, ти слушай. Детето ни ще расте в любящ дом, без омраза. Ако някога искаш да си част от това, може да извикаш свещеник да прогони отвращението от сърцето ти, защото няма да го търпя, Дакота. Поетвърд дъх, принуди се да се усмихне. Желая ви прекрасен ден, госпожо Еди. Дакота затвори телефона. Вещица, Дакота донесе лаптопа си в леглото и включи ръкописа си, който течеше като вода в главата й. Може би това беше истинската й драма, подхранваща музата й, или може би това беше умение но работата й в прогрес беше ритане на задници в главата й. Този път, когато телефонът извъня, Дакота провери номера преди да отговори. Хей, татенце, толкова е хубаво да чуе гласа ти. Тя погледна часовника на компютъра си. Сигурно си изтощен. Това или ще понясваш?» Вечерята включваше няколко питиета. Той говореше за деня си. Някои от детайлите летяха над главата й. Но тя слушаше и добавеше коментар, когато можеше и между другото. Днес говорих с родителите си. Знам, о, да, майка ти ми се обади. О, не, о, да. Не мисля, че е доволна от новините ни. Тя нямаше какво да каже, когато разговаряхме. Дакота поклати глава и за стотен път през този ден обсъждаше какво трябва да разкрие на Олд. Твърде много подробности, само ще влушат нещата. Ти си благословената тогава. Тя имаше много да ми каже, какво, какво каза тя. Не искаш да знаеш. Сигурна съм, че е шокирана. Да се надяваме, че ще се върне, гласът на Уолт замлъкна. Не е нужно да я защитаваш. Знам, че може да е трудна. Повярвайте ми, не я защитавам. Трябва да я харесвам, за да искам да я защитя. Точно сега тя е в общия списък с коледни картички, тази, която трябва да изпратиш, въпреки, че не искаш. Уолт замълча. Все още ли изпращате коледни картички? Смейки се, тя премести компютъра от скута си и остави дланта си върху бебешката подотина. Имаш нужда от мен? Да, искам. Харесай. Познайте какво си купих днес. Миниван. Тя се сви. Господи, не. Но един джип от някакъв вид може да се наложи да влезе в списъка. Малкият ми БМВ ще бъде трън в задника с столче за кола. Той се засмя. Какво купи? Нов гардероб. Познай кой започна да изглежда бремен на тази седмица. Наистина ли? Не спирах да си мисля. Няма начин, твърде бързо е, но след това погледнах календара и осъзнах, че сме почти на половината път. Малкият Хоранс не ти създава проблеми, нали? Те започнаха да казват най-абсурдните имена в опит да запалят искрата на правилното. Филомена е добре, нито едно главоболие. Започнах да изнасям неща от стаята за гости. Изчакайте, докато се прибера в къщи. Не искам да вдигаш нещо тежко. Тя въздъхна, сгушена в трите възглавници, които имаше за себе си. Кога ще се прибереш? Преместих полета си цели два дни. Ще ти изпратя потвърждението. Искаш да кажеш, че не си използвал Фейрчайлд отново. Той предложи, аз казах не. Познай от кого се чух. Тя харесваше това, всеки дневното, всичко и всичко за една ангажирана връзка. С това можеше да свикне дори ако Олт, трябваше да отсъства от време на време. Кой? Ахо? Изглежда, че екстракторът е преминал през системата им. Вече две конкурентни компании поискаха договор. Олт следваше примера на баща си в някои отношения. Не, не беше със сърдечна скоба, полезна за кардиолог, но нещо, с което всеки лекар от спешното се е сблъсквал в кариерата си. Децата са известни с това, че си пъхат лайна в носа. Уолт беше използвал всички налични устройства в работата си. Някои бяха успешни, но собственото му модифицирано устройство за кламери работеше най-добре. Това е страхотно. Толкова се вълнувам за теб. Аз самият съм доста развълнуван. След четири дълги години изглежда, че може да имам полза от адвокатите на баща ми. Нямам представа как да преговарям за такава сделка. Говорили ли сте с него за това? Не. Мислех си, че ако отидем на коледа, ще мога да ти го кажа. Бяха говорили за празниците, но не бяха поели никакви ангажименти. Нека първо преминем през деня на благодарността и да обсъдим коледа и майка му по-късно. Добре, той се прозя. Трябва да си лягаш, докторе. Така е. Липсваш ми. Наречете ме луд, но ми харесва да знам, че е така. Липсваш ми ти и малкият Себастиан. Себастиан. Мили Боже, това нямаше да се случи. Беатрис ще е тук, когато се върнеш. Спи спокойно, мамо, ще го направим. Татко, след като затвори телефона, тя сложи ръка върху корема си. Ще намерим правилното име за вас, не се притеснявайте. Тя взе лаптопа си и го постави обратно на краката си. Тогава го усети. Трепти дълбоко в отробата й. Беше чувала за пеперуди в стомаха си, но това беше ниско и дълбоко. О, скъпа кота, Седеше и чакаше, когато това се случи отново. Тя знаеше. Нейното дете, тяхното дете, каза здравей за първи път. Желанието да вдигне телефона и да се обади на Уолт отмина и тя се засмя. В момента сме само аз и ти и това беше напълно добре. Уолт не би почувствал нищо, дори и да беше там. Оставяйки на страна, работата си за през нощта, Дакота седеше в тъмното, чакайки друго трептене, друга вълна. Имаше някой, който мислеше за нея и един, който зависеше от нея. Животът не беше толкова лош. Плановете за Деня на Благодарността се промениха в момента, в който Уолт осъзна колко ужасно е била майка му с Дакота, докато е бил във Флорида. Никой от тях не искаше да издържи драмата на семейството и за щастие имаха приятели, които ги прегърнаха. Уолт помогна на Дакота и Мери с багажа им за едноседмичния престой на източния бряг. Моника и Трент правиха традиционната пуйка заедно с мачовете с топка. Когато изпратиха самолет да ги вземе, Дакота се хвана на идеята. Освен това, казала му тя след като Моника предложила «Издателят ми насрочи няколко интервюта, а Нью Йорк е само на два часа път с кола от Моника и ние можем да отидем на пазар», Мери Кимна. Обичам, когато отиваме в Нью Йорк без конференция. След това има пързаляне с кънки. Мисля, че тази година ще пропусна да се пързалям с кънки на лед, каза Дакота. Плановете бяха запечатани след това. Денят на благодарността, Нью Йорк и пазаруването. Момичетата бяха щастливи и Олт можеше да прекарат част от времето си, работейки по детайлите на договора с Ферчилдс, когато ставаше въпрос за лекари без граници. Работата беше тежка, много набиране на персонал щеше да се случи след празниците, много международни пътувания. Добрата новина беше, че Дакота беше готова да пътува с него преди и след раждането на бебето, стига дестинациите му да не включват огнища на заразни болести. Както казва тя, може да пише навсякъде. Сега те бяха паркирани на спомагателен паркинг и разместваха багажа от колата му. Както всеки път, когато Уолт е летял с Харти на Фейрчайлд, един мъж е стоял с табела с неговото име. Мери се кикотеше като ученичка, докато минаваха през охраната и ги водеше право към пистата. Ти ли си пилотът? Попита Дакота, докато вървяха през съкровищниците от туристи. Аз съм втори пилот, госпожице Лоренс. Пилотът все още е на борда. Уолт и Дакота забелязаха самолета в момента, в който стъпиха на тротуара. Познатото име Fairchild беше написано над крилото на самолета, но за разлика от другите, на които бяха, това беше масивно. Свещена крава, прошепна Дакота. Това ли е? Попита Мария с широко отворени очи. Да, госпожо, предложи вторият пилот. Нищо друго, освен най-доброто за личните приятели на Фейерчилдс, Уолт отстъпи назад и остави дамите да се качат по стълбите и да се качат в самолета. Той чу реакцията и много преди да види какво се случи. Тогава го видя. Мамка му, Дакота се обърна, усмивката и се опита да падне. Но не успя. Това е твърде много. Не можем да приемем това. Беше прекалено. За разлика от другите чартерни самолети, на които беше бил, този имаше дивани и огромен голям екран, бар, и ако не се заблуждаваше, цял апартамент в спалнята през врата отзад. Тръмп се обади и си иска самолета обратно, измърмори Мери. Дакота се засмя и се премести по-дълбоко в луксозния самолет. Виж, това. За това пиша. Кой знае? Може би някой ден ще имаме нещо подобно. Олт наблюдаваше как Джой се протегна над лицето й и седна на тучния кожен диван и сложи ръка върху детето им. Ние. Тя каза ние. Тези думи бяха гориво за душата му. Продължавай да пишеш, скъпа. Кой знае? Една жена се появи от задната част на самолета. Добре дошъл на борда, каза тя. Аз съм Мая и ще се грижа за теб, малката. Жена предложи пълна зъбна усмивка. Здравей, мамо, каза Мери. Мей погледна към дакота. Отзад има апартамент, ако имаш нужда от почивка, очите и се плъзнаха към изпъкналия корем на дакота. Благодаря. Мей отново и предложи усмивката си. Ето те и теб. От пилотската кабина познат глас изпълни кабината. Глен, Уолт се нанесе за ръкостискане и мъжка прегръдка. Какво правиш тук? Трент каза, че ни трябва самолет. А пилотите ми вече са насрочени. Уолт огледа приятеля си. Погледна в пилотската кабина. Летиш с това чудовище. Тя е красавица, нали? Сокол 900 напълно преустроен отвътре, за да се настанят удобно 10-членно семейство. Чух, че леглото отзад е като да спиш на облак, Дакота тръгна след него. Здравей, Глен. Хей, Дакота. Когато Моника каза, че си бремена, знаехме, че трябва да вземем самолет със спалня. Щях да съм добре и без него. Глен поклати глава. Така правим ние, Дакота. Улт започна да коментира, когато забеляза, че погледът на Глен се движи отвъд Дакота. Глен се втренчи в мери и неловко мълчание изпълни самолета. Уолт погледна към дакота, която наблюдаваше останалите. Здравей, Мери. Глен тя. Спря. Аз. Не те очаквах. Веждите на Глен се вдигнаха с усмивка, граничеща самонадеяност. Аз съм пилот. Вие притежавате компанията. Все още летя. Толкова често, колкото мога. Моментът на мълчание отпреди се отруи. Господин Фейрчайлд, прекъсна го вторият пилот. Да, Иън получихме разрешение. Десет минути Глен изкочи от транс, в който беше изпаднал, и се усмихна. Настанете се удобно. Скоро ще излетим. Глава 22. Бяха изминали по-малко от два часа от началото на полета, ма им поднасяше напитки, приготвяше храна в рамките на един час, Дакота и Уолт бяха протегнати на дивана, а Мери можеше да мисли само за пилота. Защо Глен пилотира този самолет? Дакота се премести на дивана и погледна към спалнята. Чувствам се като балон, летенето и бременността правят това, каза Олт. Тя хвърли на Мери съчувствен поглед. Имате ли нещо против? Мери кимна към задната част на кабината. Продължавай. Знаеш, че умираш да разгледаш спалнята за. Да помогне на приятелите си да продължат напред тя наклони луксозната седалка, на която седеше, влегнало положение и затвори очи. Уолт и Дакота изчезнаха в спалнята и затвориха вратата. Безоблачното небе предлагало прекрасна гледка към земята отдолу, но Мери не се концентрирала върху него. Може би Глен е имал камера във вътрешността на самолета, или може би е съвпадение, че се е появил от пилотската кабина минута след изчезването на Дакота и Уолт. И все пак Глен излезе от малкото пилотско пространство, след като остана сама. Дори май се скри обратно в личното си пространство. Уолт и Дакота почиват ли си? Тя едва не извърна очи. Добра дедукция, Уотсън. Глен постави двуметровата си рамка на седалката срещу нея и се усмихна. Достатъчно лошо беше, че мъжът се извисяваше над всичко в самолета. Бялата му униформа и пилотската шапка направиха нещо с вътрешностите й, който тя не искаше да идентифицира. Тя нямаше фетиш към униформите. Широки рамене, стесняващи се до тясна талия, и стегнат задник. Да, това може да е фетиш, който си заслужава. Тя вдигна поглед извън самолета. Трудно е да устоиш на легло в самолет. Мери искаше да мисли, че приятелката й и бащата на бебето й всъщност спят, но кой да знае. Сигурен съм, че знаете всичко за това, когато погледна тя намери изкривена усмивка на гладко избръснатата челюст на Глен. Ревнуваш ли, съветник? Със сигурност не съм. Тя успя да вдигне брадичката си във въздуха. Глен се засмя. Терапевтичният диван е по-забавен от леглото в самолета. Не съм казал това. Нямах. Предвид това. Вместо да защити отговора си, тя отклони вниманието му. Не трябва ли да управляваш самолета? Автопилот. Втори пилот той погледна през прозореца. Времето е перфектно. Това не е ли като да караш кола с коляното си? Работи, но не е безопасно. Той се засмя. Не съвсем същото. Тя отказа да се усмихне. Звънях ти. Беше го направил и по дяволите. Искаше и се да не й беше напомнял. Оценявам бързата ти реакция. Ние живеем далеч, казва Мария. Веждите му се сбръчкаха, очите му се присвиха. Не мога да повярвам, че те зарязах. Тя не го помнеше така. Всичко е наред, глен. Разбирам. Пространството между неговия стол и нейния беше разделено от неподвижна маса-маса, на която той трябваше само да се наведе, за да покаже колко малка е тя. Твърде много мислиш. Беше твърде далеч в личното й пространство, за да се чувства комфортно. Не ме познаваш достатъчно добре, за да го знаеш. Дъхът му беше ментов, сякаш имаше някакъв бомбон в джоба си или може би дъвка. Глен премести погледа си от едното и око в другото. Връщам се, за да пилотирам самолета, каза той. Уверете се, че пристигате в Канектикът цял. Начин да накараш пътниците си да се чувстват в безопасност. Той погледна устните й. После погледна настрани. Опитвам се. Бодлите на съзнанието се търкаляха по кожата и още сто мили, преди тя да ги отърси и да затвори очи. Тогава всичко, което виждаше, бяха дълбините на очите на един пилот. Приятели като Ферчилдс бяха по-добри от семейство. Поне на Дакота и Уолт. Никога не съм готвила пуйка през живота си, каза Дакота, докато тя и Мери стояха в кухнята рано сутринта на деня на благодарността. Лелю Беа. Моника. Каза, докато изваждаше огромна пуйка от хладилника и я поставяше на гранитния плод да котови престилката, която Моника и направи около кръста си. Имаше снимка на бебе над корема й, носещо пилигримски дрехи. Мери облече нещо с бяла престилка, което изглеждаше като част от френската сервитьорка фантазия за мъже. Моника, благословена да е малкото й сърце, носеше престилка, на която пишеше, че съм медицинска сестра, а не готвач. Оплакващите се ще бъдат разстреляни. Имаше снимка на спринцовка с зелена течност вътре. Този ден на благодарността ще бъде или епичен, или пълен провал. Имаш ли Леля Беа? Не. Сестра ми се омъжи за Леля Беа. Жената има сериозни умения в кухнята. Повечето пъти, когато ме води в кухнята, ми предлага вино и ми предлага да гледам и да се уча. Мери въздъхна. Предсакани сме. Това е Турция. И с инструкциите на Леля Беа не може да се обърка. Дакота се засмя. Предсакани сме. Моника поклати глава. Имайте вяра, момичета. Мери, инструктира тя, започнете да нарязвате хляба. Дакота, гответе наденицата, а аз ще приготвя тази птица. Докато Моника вадеше буклуци от птицата, Дакота готвеше добър кренвиш. Коя е тази Леля Беа и как ще ни помогне? Моника бутна поиката под потока на водата в мивката, както тя обясни. Леля Беа е Беатрис Морисън, сестра на Георт Морисън. Това трябва да е бащата на Джак. Джак е Джеси съпруг на сестра ми. Дакота беше сигурна, че нещо в мозъка е късо съединение. Моника спря и опита отново. Леля на сестра ми чрез брак. Дакота срещна погледа на Мери. Те кимнаха. Леля Беа е готвачката в семейството. Тя е невероятна. Прави го да изглежда лесно, Моника. Потупа пуйката и започна да търка подправки отвън. Денят на благодарността винаги е означавал прегоряла или недостатъчно изпечена пуйка в дома ми от детството. Мери премина от раздробяване на хляб към нарязване на целина. Имах много приемни домове, докато растях. В зависимост от етническата принадлежност, денят на благодарността се променя на всеки няколко години. Моника спря, погледна през рамо. Наистина ли? Дакота беше чувала части от историята на Мери през годините и знаеше какво предстои. Да, имаше фон Гусен, не помня много от тях. Денят на благодарността не беше част от тяхната култура, знам това. След това бяха бекерите, опитаха всичко с пуйката, но прекарваха повечето време пиейки и накрая свършвахме с сирене на Грил Мери. Въздъхна, продължи към Лука. Семейство Мендес празнуваха с традиционния мексикански усет. Колкото и Мери да се опитваше да скрие болката от детството си, Дакота я прозря. «Изведнъж майка ми и всичките й приятели се чувстват много по-стабилни», каза Моника. Мери въздъхна. «Приятелите често са по-важни от семейството. Не съм сигурен дали истинските ми родители бяха просто деца, мъртви или не искаха да поемат друга отговорност тя» погледна и двамата и се усмихна. Спри да ме гледаш така. Всички имаме минало. Дакота махна тигана с наденица от огъня и прегърна приятелката си. Толкова се радвам, че си тук. Всички заедно можем да съсипем деня на благодарността. Ето това е любов. Те се преместиха през кухнята в този момент, кълцаха, подправяха. Изследват рецептите на Леля Беа, сякаш знаят какво правят. Когато всичко се готвеше или поне в застой, Дакота намери пътя към барлогата, където Уолт и Трент гледаха футболен матч. С глупавата престилка, все още увита около изпъкналата си талия, тя седна до Уолт и ритна краката си на масичката за кафе. Мирише хубаво там. Нямам представа дали нещо ще се случи. Слепецът води слепеца там. Уолт я дръпна и я целуна по челото. Имам вяра. Аз съм писател. А не домакиня, уморен писател, който искаше да подремне, а още не беше обяд. Уолт протегна ръка към нея и я сложи върху корема й. Ще те взема така или иначе, тя затвори очи и се усмихна. Хубаво нещо. Разбира се, пеперудите в корема и ставаха все по-чести. Тя ги усети сега и постави ръката си върху тази на Уолт. Усещаш ли това? попита. Тя. Той поклати глава но запази дланта си плоска. Играта продължи, без да кота да обръща внимание. И тогава Уолт се втвърди до нея. О, мамка му, усети ли това? Какво? Какво? Попита Трент, докато отпиваше от една бира. Уолт протегна ръка спря. Детето им се размърда и Уолт се телепортира. Това беше. Тя кимна. Изглежда Джуниор ти пожелава щастлив ден на благодарността. Уолт засмука долната си устна и се усмихна, когато бебето им помръдна отново. Уау! Дакота стисна ръката му. Ето каква е сделката, татенце. Първите девет месеца нося малкия джуниор, а ти следващите. Сделка, Уолт не може да изглежда повече като дете с гигантска близалка. Сделка, Тренд прочисти гърлото си. Трябва ли да изляза от стаята? Усмихвайки се, Уолт се обърна към приятеля си усещам как бебето се движи. Очите на Трент се движеха към стиснатите им ръце. Уолт помаха на приятеля си. Ела! Преди да кота да се усети, тренд постави ръка на корема й и я чакаше. Когато го усети, подскочи. Майко Мила, след това Мери и Моника влязоха в бърлогата и тялото на Дакота вече не беше нейно. Някъде между половремето и пуйката имаше време за хвърляне на топката. Уолт стоеше в предния двор на Трент с Глени Джейсън, най-големият брат на Трент, и четиримата се сдвоиха за приятелска игра на футбол. Температурата навън беше малко над нулата, но това не им попречи да се преструват на по-млади, отколкото са. Уолт подаде топката на Трент и видя как по-големият брат извади по-малкия. Още едно подаване и Уолт усети, че твърдият край на земята се среща с рамото му. Ако мъжете не се бутаха един друг на земята, кучетата на Трент, Джинджър и Гилиган бяха твърде щастливи да се спънат и да се справят с играчите.